Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Системата и вирусът. Тук е министър професор Костадин Ангелов. Къде застава опозицията? Професор Георги Михайлов от БСП също е тук. София и Скопие заплитали се възелът. Професор Кирил Топалов ще бъде на скайп, а журналистът Коста Филипов е тук в студиото. Изкуство от висини и дълбини. Теодоси Спасов в действие, заснет от режисьора Николай Василев. Време за изпитания. Един свещеник в пандемията представя Катя Тодорова. В началото вижте кратък откъс. Малко повече да се замислим и да бъдем по-разумни в своите действия, така че да предпазим, защото тези лекари не са космонавти от небето дошли. Те са част от нас. На някои свещеници съпругите са лекари. Те се борят с тези тежести и ние познаваме от първо лице проблема. Мерките, които се предприеха, наистина са минимални, елементарни и ние да не ги спазваме и да не уважаваме този голям труд е някакси в очите ни неблагодарност от страна на хората. Цялата история ще видите, ако останете с Панорама. А сега професор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Как така стана, господин министър, че оглавихме класациите по смъртност? Следим всяко едно число с изключително сериозна загриженост. От анализа, който наблюдаваме, виждаме, че голяма част от българските граждани, които попадат, за съжаление, в тази статистика, имат много придружаващи заболявания. Нещо повече. България е на водещите места по заболяемост от сърдечно-съдови заболявания. И това не е извинение, господин Василев. Това означава, че българската нация има сериозни здравословни проблеми. Ние имаме недобра медицинска култура и точно тук трябва да работим. Аз поех един ангажимент и ще го изпълня. Ще представя план за здравето на нацията, който ще съдържа линията на човешкия живот от раждането до смъртта и необходимостта от допълнителни здравни събития в областта на профилактиката, които да подобрят демографските показатели на нацията. Именно това стои в основата на отговора на въпроса, който вие задавате. Да, ама защо всички планове организации не бяха приети още през лятото? Нали за това си взехме време през пролетта с карантината, за да се подготвим? Защо всички сега не сме готови? Готови сме, господин Василев. И това, което виждаме в момента, е онова, което може да даде нашата здравна система. Нямаше подготвена система в света. Ако погледнете и на Запад, и на Изток, всяка една от здравните системи се задъхваше. Считате ли, че Швейцария, която всички знаем какво може като държава, която е подобна на България, не се е подготвила на време, та интензивните легла в Швейцария свършиха? Не категорично. От първия ден, в който съм министър, още в този ден, поисках да се направи анализ за необходимостта от решения за обезпечаване на здравната система. На третия ден издадох заповед в края на месец юли, с която да гарантираме обезпечеността на здравната система. Но каквото и да направим като обезпеченост, ние имаме достатъчен брой легла. Ние сме на едно от водещите позиции в Европа по болнични легла на човек от населението. Имаме апаратура. Нямаме недостиг на медикаменти. Имаме достатъчно лекарства. Имаме достатъчно ремдесивир. Имаме достатъчно вече центрове за плазма. Имаме проблем с персонала. Да, ама можехме точно заради това да затворим по-рано и по-твърдо. Защо не го направихте? Защото не можехте или защото не искахте? Направихме го на време. Можехме да го направим. По-късно от всички. Можехме да го направим и искахме да го направим. Искахме, защото виждахме какво се случва в Европа. Можехме... Но не го направихте, защото хората не ви вярват, така? Не, но го отложихме във времето, защото заболеемостта към онзи момент беше ниска. Нашият план, по който работим и който следваме, увеличаването на строгостта на мерките започва тогава,
когато България достигне нива на заболяемост не по-ниски от 600 на 100 хиляди. По същите нива на заболяемост, страните в Европейския съюз увеличиха своя индекс на строгост на мерките. Говорите за статистика, която може въобще да не е вярна. Защото вие не хващате хората с антигенни тестове, не хващате хората, които въобще не се тестват и ходят болни, асимптомни или симптомни направо на работа. Как тогава можете да изведете обективно решение от една статистика, която абсолютно издиша? Не мога да се съглася с вас, че решенията, които се извеждат, не стъпват на истината такава, каквато я дава медицината. Не можем в момента да приемем антигенните тестове, защото това към настоящия момент не среща разбиране у всички професионалисти, които трябва да дадат своето професионално мнение към момента. Бъдете убеден, че аз повече от всеки един искам антигенните тестове, ако специалистите кажат, че те могат да бъдат приравнени за PCR-ите, да го направя от този миг, в който това се казва. Само че нашите лекари, европейските лекари, Европейският център за контрол на заболяванията не дават тази препоръка, господин Василев. Да, обаче хората не може да контролирате и да карантинирате хората, които ходят болни на работа, например. Как тогава... Хората, които ходят болни на работа, през цялото време, когато е започнала тази криза, винаги говорим за разум и за лична отговорност. А ако всеки един от нас не осъзнае личната си отговорност, тогава няма да стигнем до никъде. Резултатът ще бъде нежелан от нас. Колко ваксини от колко фирми са поръчани за България? Към настоящия момент има сключени договори за 4 ваксини от 4 фирми. Тези договори бяха представени на българския парламент, за да бъде информиран и за да вземе решение как България да постъпи. Това не е ли много скъпо? Здравето, да са толкова много фирми. Здравето, господин Василев, няма цена. Всеки един български гражданин трябва да има същият достъп до ваксини, какъвто има всеки един европейски гражданин във всяка една държава в Европейския съюз. Не можем да отнемем това право. Нали ваксините са доброволни и безплатни, така казвате? Категорично. Защо тогава попречихте това да бъде записано в закона, както искаше БСП? Защото нямаме нужда да запишем една обективна истина в закон. Това е политика, която важи в целият Европейски съюз. Няма нужда България да става прецедент в един момент, в който ние трябва да бъдем единни. Тук е моментът да кажа нещо много важно. Нека, ако щете днес, проблема с коронавируса може да бъде първата възможност, може и да е последната възможност, около която всички български политици трябва да се обединят и да не търсят този момент за политически дивиденти. Само така можем да спечелим тази битка. И сега е момента, когато цялото човечество, благодарение на резултата от денонощния труд на учените в целия свят, се изправя срещу този невидим враг коронавируса. Обаче... Започва атаката на човечеството срещу коронавируса. Ние ще го победим благодарение на ваксините, господин Василев. Вие обаче, вие искате обединение. Обаче, къде заставате вие като правителство? Ще убеждавате ли активно хората в ползата от ваксините или казвате, ето ви ги доброволно и безплатно, ако искате се ваксинирайте, ако искате не? Защото тази победа, за която говорите, трябва да я води някой лидер. В вакцинационният план, който прие правителството, имаме провеждането на информационна кампания. Твърдо сме решени да изправим цялата сила на държавата, целият ресурс, който може да бъде отделен в тази посока, за да достигне ваксина до всеки един български гражданин. Той да бъде навреме информиран, да му бъде обяснено на разбираем език за ползите от всяка една ваксина, която е на пазара. Той да вземе информирано решение. Въпросът на логистиката е проблем, който ние ще решим и ваксината ще стигне до всяка една точка в нашата страна. Не е въпросът само логистиката, а недоверието. Защото мнозина се притесняват
от рекордно бързите срокове, по които тези ваксини бяха разработени. Това е рекорд в историята на човечеството. Въпросът е, ако хората се притесняват дали тези ваксини са безопасни, вие къде ще застанете? Ще ги убеждавате ли активно в това? За нас е изключително важно тези ваксини да влязат в страната тогава, когато имат разрешение от Европейската агенция по лекарствата. Това е институцията, която гарантира, че ваксината, която Европейската комисия сключва договор с производителите, е безопасна и е ефективна. Това за нас е изключително важно. И от самото начало казваме, че ваксината ще бъде безопасна, ефективна, безплатна и доброволна за всеки един българин. А откъде ще намерите толкова много хора, които да изработят толкова много време? Защото казвате, че всяка ваксина се поставя от лекар. Всяка ваксина се поставя от лекар, защото такива са правилата, които са в България. Лекар трябва да прецени здравословното състояние на човека. Те са и без това претоварени. Така е. Имунизационният календар, който България спазва, имунизациите се провеждат от лекарите. Това са общо практикуващите лекари. Именно за това ви казах, че ще изправим цялата мощ на държавата срещу този вирус. Всички лекари, всички фелшери, които могат да бъдат ангажирани в поставянето на ваксината, ще го направим. Ще работим денонощно. Ще създадем мобилни екипи. Пак ви казах, амбицията ни е всеки български гражданин, който има нужда от ваксина и е заявил желанието си и е подписал информираното съгласие да получи тази ваксина. Господин министър, електронните направления за PCR се забавиха доста. Вие обаче в това студио обещахте, че още електронни услуги, да не кажа цялото електронно здравеопазване, ще заработи до нова година. Ще заработи ли? Всяко едно обещание, което давам, заставам зад него и работя, за да го изпълня. Обещах в това студио, че до нова година ще има електронна рецепта и електронно направление. И ще ги има до тогава. Има ли в момента болни, които се нуждаят от достъп до болница, нямат достъп до болница? От създаденият координационен съвет, който е логистичният център в Министерството на здравеопазването, където се събира информация, нямаме информация за такъв проблем на национално ниво или на локално. Правим всякаква логистика, транспортираме болни от една област до друга област, благодарение на усилията на колегите от центровете за спешна медицинска помощ. С сигурност има някъде забавене. Със сигурност има ненавременно стигане на линейка или чакане на линейка пред лечебно заведение. Но това не е само в нашата страна. И това мен не ме успокоява. Напротив, всички ние виждаме проблемите в здравеопазната система. И господин Василев, това не е извинение. Когато искаш да решиш един проблем, първо трябва да го назовеш. Нашата здравеопазна система е такава. Това е резултатът, който виждаме. Наш дълг е от това, което имаме, да изведем максимума и да дадем на българските граждани това, което може да изкара тази система. Въпросът е, носите ли отговорността или се оправдавате с хората? Те не спазват мерките, те не слагат маски, не искат ваксини и така. Никога не съм се оправдавал с никого, нося отговорността си осъзнато. Само че тази епидемия изправи пред нас нещо много важно. Тя иска всеки един човек, и вие, и всички присъстващи тук в студиото, да се превърне в лекар, да носи маска, да спазва дистанция, да спазва дезинфекция. Много пъти говоря това и много пъти съм упрекван в това. Именно това иска вируса. Всеки един да стане лекар, за да можем обединени да се изправим и да победим този невидим враг. Това е гаранция за успех. Благодаря ви за сега. Депутатът от БСП, хематологът професор Георги Михайлов, се завръща от Гоце Делчев. Нали така? Добър вечер. Здравейте, здравейте на вас и на вашите зрители. Да помагате, както
мнозина от вашата парламентарна група, нали така? Какво заворихте там? Това е второ участие, лично мое, в здравната мрежа през последния месец. Да, бяхте Свищов. Една седмица прекарахме с колегата Тимчев в Свищов. Сега една седмица почти в Гоце Делчев. Не мисля, че картината е по-различна от това, което видяхме в Свищов. Виждаме едно напрежение в здравната система, което до голяма степен, за съжаление, е създадено отвън, тъй като повечето болни, и това си позволихме да го споделим още при първото си посещение, не се нуждаят от болнично лечение. Това е истината. Те могат спокойно да бъдат лекувани вкъщи, но тревогата, която обзела цялата нация, и това си позволихме много пъти да го споделим, градуса на този стрес трябва да спадне, защото иначе каквото и да направи, който и да го направи, здравната система ще блокира. Тоест... Това, което обаче видях и видяхме всички, отишли в сърцето на здравеопазването, каквото представляват болниците, е една много скромна, да не кажа друга дума, да не обиде някой, материална база, много скромни възможности, много тежък кадрови дефицит с много възрастни лекари и сестри, хората, които са с много странични заболявания, както казваме ние, коморбидитет. И това са неща, които не са от вчера. Аз не искам да влизам в детайли. Хубаво е вашите оператори, освен да обикалят София и големите областни болници, да отидат и в общинските болници. Ходи, защото тези общински болници сега спасиха здравната система. Тъй като те поемат между 80 и 100 пациента с COVID-инфекция в момента, ако всички тези пациенти от общинските болници, които бяха нарочени от някои през годините, да бъдат закривани, защото не били въобще нужни на здравната система, може от един център да се оправят нещата, тогава наистина областните болници щяха да приключат. Вие видяхте какво е натоварването в Шумен в момента, съобщено днес, 98%. Тоест, ние виждаме от всичко това, което се случва в момента, че разговора, който предлагаше БСП, не сега при тази COVID-криза, а още отдавна се предложи и от председателя на нашата парламентарна група, и от председателя на нашата партия, че здравеопазването няма цвят, че трябва да направим един консенсус в това здравеопазване, да намерим действително форма на управление на здравната система, която да бъде ефективна. И предшественика на професор Ангелов застана преди 3 години на трибуната на Народното събрание, при една такава дискусия между нас и каза, да, здравната система е болна. От тогава обаче до сега нищо не се случи. Не, аз искам да видя вашата преценка. Тоест, вие казвате, че много от хората не са за болница. Тоест, вие продължавате да държите на вашето мнение, че, цитирам, COVID не е особено опасна инфекция. Не, това не е мое мнение. Това е мнение на Световната здравна организация, това е мнение на всички специалисти по инфекциозни болести. COVID-инфекцията в никой случай не може да бъде класирана в класацията на особено опасната инфекция. И тогава защо отива БСП и помага в момента срещу една... Защото целта на всички мерки на здравната система в света са да се отбремени здравната система. Поради голямото количество болни и релативно покачващия се процент на хора, много пъти вече във вашето уважавани студия се каза, че над 80% от болните нямат даже симптоми на заболяване. Те не са истински болни. Те са заразоносители. Около 10-15 имат клинични симптоми, но не е тежко тяхното състояние. И около 5% се нуждаят от активно клинично наблюдение и манипулиране. И поради създаденото напрежение, този процент у нас се увеличи изключително сериозно. Здравната система се натовари и аз смятам, че този локдаун, който е действително не е с висока степен, тук употреби и колегата Ангелов, и един негов друг колега преди време, коефициент на строгост. Той не е с най-високия коефициент на строгост, но когато говорим за мерки за овладяване на кризата, най-важният коефициент е коефициента на ефективност. И нашите предложения в парламента, които бяха съвсем разумни, не искаме да ги чуе професор Ангелов, и това ли ни разрешиха да направим една сериозна среща с него, да поставим, както сега се поставят въпросите във вашето студио, обаче във вашето студио е едно, в парламента е друго.
Там се взимат решения държавнически. Ние предложихме първо и най-важното нещо – масово тестване и безплатност на тестовете. Сега това, което виждате, днеска съобщиха всички международни агенции. Австрия започва масово тестване. Словакия извърши такова тестване. Мадридското чудо, както го наричат, беше на базата на масово тестване. Този безсмислен спор, толкова месеци вече, дали били антигенните тестове равнопоставени? Ами в Австрия сега започват тестове точно антигенни. Има създадени центрове в цяла Виена и започват огромно количество тестове да се правят непрекъснато. Всичко това можеше да се направи по-рано. Всичко това и тези спорове около електронното направление. Аз искам да споделя тук и да споделя и на професор Ангелов. Той има огромното желание, ама той е от няколко месеца министър на здравеопазването. За това електронно управление на здравеопазването се говори с апломб още от много години, а в последната предизборна програма на ГЕРБ то беше издигнато, беше казано, че ще стане за една-две години. И сега говорим за електронно направление, но много добре колегите от мрежата днеска го споделиха във ваши студия, че то не е истинско електронно направление. Истинското електронно направление има така наречения фидбек. Той има информация обратно и за лекаря, който издава направлението. А това за сега не е така. Усилията са сериозни то да заработи, но не заработва все още. И най-важното нещо, че липсата на електронна информираност между звената създава огромни проблеми. А вакцинацията за какво беше проблема в парламента? Вие, разбира се, бяхте в ГОЦ. Вакцинацията изобщо не беше проблем в парламента, тъй като, ако бъдем откровенни, парламентът е взел решение за предоставяне, което е нормално на Европейския съюз при такава масова активност и такава огромна операция, която се извършва в момента. Вие виждате какво се случва на летището в Брюксел. В момента пристигат милиони ваксини. Това решение отдавна е взето още пролетта да се предостави на Европейския съюз правото за всички държави, както каза професор Ангелов, при еднакви условия, да извърши закупуване на ваксините. Това, за което стана дума в парламент и най-вече, беше, че не искахме да видим, което е нормално в една такава държава. Вие виждате, че френският президент всеки ден почти е пред нацията и от началото на това явление, COVID-19, и всички останали държавници са пред своя парламент, пред своята нация, за да говорят с колегите си, политиците, тъй като в крайна сметка се взимат политически решения. Те са много сериозни решения, тъй като много пъти сме говорили и миналия път във вашето студия, и в други студия, че проблема COVID-19 има много по-тежки измерения от здравните. И ние сега те първо ще ги усетим. Икономически, психологически, ако щете, културни, ако щете, образователни, ужасяващи, ако щете. И затова бяхме предупредени от генералния секретар на ООН, че може да настъпи образователна катастрофа. И ние тук пак се изсилихме. Докато всички други държави в карантина оставиха отворени своите училища, ние постепенно, почвайки с гимназиите, ги затворихме. Всичко това налага действително. Много държави в карантина затвориха училища. Сериозния проблем с тази пандемия. Да започне сериозния проблем с българската система на здравеопазване. И този проблем да бъде поставен сериозно, а не под формата на такива помпозни съвещания, на които ставахме свидетели през последните няколко години, от които нищо не произлезе. Добре. Не се ли случи този разговор? Нещата ще се стигне някой ден отново до същия проблем, който има в момента, а проблема безспорно е сериозен. Кратки реплики разменете тук, ако има министър Ангелов. Аз отправих в самото начало един апел да не политизираме днешната среща. Няколко пъти професор Михайлов каза БСП, БСП, БСП. Ако продължаваме, вие твърдите, че здравеопазването няма цвят. Това са мои думи, които съм казал от трибуната на Народното събрание. Това са думи, извинявайте, професор Ангелов, които отдавна са казани от много политици в различни цветове, но за съжаление, професор Ангелов, не са изпълнени. Не са изпълнени. И за съжаление, в момента, позволявам се да го споделя с голяма болка, отново сме в ситуацията, в която тези, които са повече в парламента, навикват тези, които са по-малко, т.е. мнозинството навиква малцинството и взима своите решения без изобщо да се съобразява с него. Професор, а парламента е за разговор. Абсолютно никой никого не навиква. Професор Михайлов, от първия ден, в който съм министър, съм казал,
че вратата ми е отворена. Няколко покани съм отправил към колегите от здравна комисия. Няколко пъти съм искал да се срещна с тях и да проведем този диалог. Нещо повече. В комисията по здравеопазване, там където нямаше камери, колегите от БСП не зададоха нито един въпрос, свързан с ваксините, а направиха това в зала. Там, където е професионалният дебат, те мълчаха. Търсиме поле за изява пред българските граждани, за да политизираме един проблем, или искаме да дадем реални решения за справяне с тази криза? Последни реплика, една дума буквално. Аз не искам да влизам в детайлите на такава, на такъв диспут. Искам да споделя в края на разменените между нас реплики с професор Ангелов, че това, за което настояваме ние, е действително организацията по преодоляването на пандемичното явление COVID-19 да се поеме от държавата, и това е нашето основно настояване от самото начало. За съжаление, сега ставаме свидетели на още един комитет. Сега е комитет по вакцинациите или щаб по вакцинациите. Ние помолихме, има такъв създаден план за пандемично явление, да. 2006 година. Този план, независимо, че е посветен на друго вирусно заболяване, лесно може да бъде претрансформиран. Всичко това беше някакси неприето и сега се появи, аз го прочетох даже, позволих си да го прочета за днес след обед, ами той е, да не казвам точната дума, точно копие на плана на професор Гайдарски. Точно копие. И това е съвсем нормално, защото го каза и самия професор Ангелов, добре, че това са подобни инфекции. Една дума само. Министерски съвет е изпълнил ясно и точно решението на Народното събрание. Няма как да приведем в действие плана, който е за пандемичният грип, автоматично да го превърнем в план за COVID-19. Никой не е говорил. Това ще гарантира, това е вашето решение, което искате да бъде прието. Прочетете проекта, който внесохте в парламента. Парламента взе разумно решение. Ние сме изпълнили решението на българския добре парламент. Добре. Сега една история за вирус и вяра. Катя Тодорова разказва. Дни, когато се сбогуват сезоните. Светът изглежда непокътнат, а толкова много неща са променени в човешкия свят. В тази църква, в софийския квартал Лагера, домакин е млад свещеник. И за него тези дни са различни. Посреща много скръб в дни, когато се жадува радост. Ева, питати. Ева. Ева, да те душна. Ой, чихик. Преди година и няколко месеца е станал баща на Мария. Казва, че е чудо, защото е дългочакана. Била в най-светлите му молитви, когато пристигнал в църквата Рождество Богородично и останал тук. Отче, ви кога дойдохте в тази красива църква? За първи път. За първи път дойдох преди 3 години и с първото ми идване бях удивен, впечатлен. Свещеник Костадин Тренев е от Сепарево. По стечение на живота е отгледан от своите баба и дядо. Те му предали любовта към църквата. Те го подкрепили да учи в семинарията. Със съпругата си Звездомира се познава много преди да стане свещеник. Изпитанията на съдбата нарича житейски опит. Сигурно живота ви никак не е бил лек и сигурно сега, когато при вас идват хора, различни, със собствените си истории, по-лесно ги разбирате. Много когато по-лесно. Нали? Повярвайте ми, наистина. На никой живота може би не е лек, но на хора, които са били сами в даден момент, на хора, които не са имали опора в живота, е трудно. Затова и всички мои така молитви са насочени към това Бог да не изоставя никой. Иска да е свещеник сред хората. Ето днес го търси безработният Иван. Има 3 деца и трябва с нещо да ги нахрани. Понякога чисти в църквата. Отец Костадин Тренев обича да помага тихо. Той е сред тези свещеници, които дариха кръв за болните от COVID
във ВМА. Присъединила се и съпругата му. Искат да помогнат на лекарите. Самия той строго следи да се спазват мерките. Имаме познати лекари, наши приятели, които споделят тежестта на тази битка. И ние, когато разговаряхме и казахме ние с какво може да бъдем полезни, те казаха, това е необходимо за този момент. Ако беше възможно да влезем и ние да участваме в лечението, и разбира се, ако имаме такива познания, бихме се включили и не бихме се поколебали. Свещеника е част от обществото и той трябва да се включва в такива инициативи по примера на свети Николай Мирликийски чудотворец. Малко повече да се замислим и да бъдем по-разумни в своите действия, така че да предпазим, защото тези лекари не са космонавти от небето дошли, те са част от нас. На някои свещеници съпругите са лекари. Те се борят с тези тежести и ние познаваме от първо лице проблема. Мерките, които се предприеха, наистина са минимални, елементарни и ние да не ги спазваме и да не уважаваме този голям труд е някакси в очите ни неблагодарност от страна на хората. Сърцето му тези дни е трогнато и натъжено. Наложило се е да направи опело на починала лекарка, която лично познавал. Първо, опелото беше без тяло. Второ, тежестта в очите на техните роднини да направят едно сбогуване без тяло е огромна тежест. Те, разбира се, тя беше духовен и просветен човек и помагаше много. Беше много добър човек, който даваше цялото си сърце. И въпреки това, така се случиха нещата, че загуби живот, битката. След 20 декември няколко свещеници по инициатива на епископ Поликарп ще отидат в COVID-отделения. Със съдействието на лекарите са решили да отправят молитви, защото освен тялото и душата има нужда от подкрепа. Важното е и потребното е да разберем, че всичко това, което правим, трябва да има някакъв смисъл. Смисъла за православния християнин е да помага, да бъде добър. Христос казва, в света скърби ще имате, но дерзайте, това ще ви спаси. Ние знаем, че всичко това е за наше изпитание, за наше духовно изграждане. Казва, че имаме нужда от смирение. Да се огледаме и да видим, че в този самотен и объркан свят, онова, което единствено ни трябва, са прегръдките на тези, които ни липсват. Какво ни е толкова необходимо? Да се нахраним и да се напием ли? Това ли ни е целта в живота? Разбира се, че не. Според вас, кой е най-хубавият подарък за Коледа? Най-хубавият подарък за Коледа е усмивката и любовта на близките. Усмивката на нашите деца, че те ще са с нас, че ние ще бъдем с тях. Това е най-големият подарък. Всичко останало материално е постижимо. Прегръдката на семейството е най-важната. Да бъдат единни, да се уважават и да се обичат. Това е най-важното. Това е най-големият подарък за християнина и за всеки човек. Любовта е най-великото качество на онзи, който го притежава, защото когато човек дава любов, той непременно получава любов. Човек никога не се изчерпва, никога не се свършва, когато дава любов. Църквата е навсякъде. В неговия дом го чакат Звездомира и Мария. На какво най-много се смеете във вашето семейство? Ами, честно казано, по принцип, той е човекът, който повече ме разсмива. Обича да прави шеги. Аз съм малко по-сериозната, може би. Най-много се усмихваме на щуродиите на малкото. На детенци. Той е инициатор на радостта в нашето семейство. Спорите ли понякога с
случва се. Като във всяко семейство няма как. Понякога животът е велика загадка. Има нужда едновременно от молитва за отлетялата душа на някого и от смеха на дете, за да си върне надеждата. Днес беше поредното заседание и поредните новини за неуспех от съвместната историческа комисия между България и Северна Македония. Един от членовете е професор Кирил Топалов. Добър вечер. Добър вечер. Защо пак нула? Не, пак имали сме и по-добри срещи, които сме решавали някакви въпроси. Днешната премина малко изненадващо за нас, защото очаквахме така една по-голяма деловитост от страна на нашите колеги от комисията от Република Северна Македония. Срещнахме по-скоро така една неочаквана твърда позиция, не конструктивна, не кооперативна, както се казва. И така, наистина беше доста безплодна днешната среща. То, едно нещо, тръгнали да върви накриво, както казват хората, не завършва добре. А какъв беше проблема? Дали проблема беше наистина цар Самуил, или проблема е този технически въпрос, че българската страна не иска да се подписва на македонски език? Вижте сега, проблемът е комплексен. Република Северна Македония е изпратила до всички страни членки на ООН вербална нота, с която ги уведомява, че което принадлежи, което се отнася до нея, ще се нарича от Република Северна Македония за, до и така нататък. Това понятие македонска комисия, македонска протокол или каквото и да е, така би могло да върви в разговорното ни общуване с тях, но не може да се използва в официален протокол, а протоколите, които ние съставяме, те са официален документ. Аз разбирам нашите колеги, те си имат така свой стар навик и стара инерция. Вече 75 години всичко за тях е македонско и езика се нарича македонски, историята и менталитета и всичко е македонско. Сега изведнъж обаче им се налага малко да променят рефлексите си и да започнат да употребяват по-често Република Северна Македония на, за, от или поне Северна Македония, северно-македонски, като прилагателно, да кажем, е приемливо до някъде. Но протокола не е само заради това не подписан. Те прекъснаха нашата работа за една цяла година, миналата година някъде, ноември месец, до тази година, ноември, с оправданието, че идват избори и че те не могат повече да участват в нашата работа. Пък до тогава, а и от тогава, непрекъснато ни обвиняват, че ние сме под някакъв политически натиск и че нашата част от комисията се съобразява с политически натиск. Няма такова нещо. Обаче, ако я карате така, колко години още ще ви трябват, за да свършите работа? Вижте сега, то времето и начина, по който нашите колеги се отнасят към нашата работа, ще покаже. Не става въпрос за дълг години, десетилет или нещо друго. Така мои приятели се шегуват понякога. Но би трябвало да бъдем по-динамични, по-кооперативни и да мислим за общото дело, на което тази комисия служи. Ние имаме да решим много проблеми. Но освен това, има и още нещо. От тяхната страна на комисията излизат към тяхното правителство и към тяхната общественост абсолютно неверни сигнали. Ето, онзи ден или вчера министър-председателя господин Заев
направи едно така бодляческо, лъчезарно, щастливо съобщение, че комисията е била решила вече почти всичко, че ние ще направим сега една крачка невиждана. Няма такова нещо. Или ги заблуждават, или не им вярват. Аз не знам коя е истината, но за съжаление се получават такива неща. Обаче... И ние не можем да подпишем още протокол от деветата среща, която беше преди една година, а мина 10-та, а тази сега е 11-та. И ние нямаме вече 3 подписани протокола поради тая причина. Обаче как си представяте идеалната развръзка? Те си слагат ръка на сърцето и признават историческата истина. Възможно ли е това? Реалистично ли е? Историческата истина е толкова явна и толкова безспорна и от изворите, и от изследванията, и от историята на нашите два народа, в край на краищата ние, най-възрастните като мене, от поколенията, от поколението наследници на мигранти или бежанци, по-точно от Македония, нашите дядовци са все още живи, които са правили, тоест не са все още живи, но допреди няколко десетилетия бяха живи, които са правили и Линденското въстание, и Първа и Втора Балканска война, и Първа световна война, и всички опити за обединение, за освобождение на Македония. Така че не е толкова лесно една голяма част от българския народ, почти една трета или дори некъде само една четвърта, не е никак малко, да приеме така лесно, че нямаме нищо общо с тях, че нямаме обща история, че те изведнъж са се появили или така от космически кораб, или пък са дошли от недрата на историята, както те се мъчат да ни обяснят. Че те идват, те са по-стар народ от българския, че те са ни дали и езика, и писменост, и държавност, и така нататък. Добре, не са лесни тези разговори. Менталитет, дори не обикновен, но отделен човек, трудно се променя. Какво да говорим за едно общество, което от 75 години лъжат, че нямат нищо общо с бугарите, че бугарите са фашистичко племе, окупатори, убийци и така нататък. Не е лесно тия неща да се преодолеят. Ние го знаем. И от нас се разбираме. Ето сега точно това искам да попитам Коста Филипов, понеже той следи нещата там. Добър вечер. Добър вечер. Как се развиха нещата там, в Северна Македония, след българското вето? Много ми беше любопитно да слушам професор Кирил Топалов. Аз съм изненадан, че той не е изненадан от поведението на своите колеги от Република Северна Македония, защото само преди една седмица петима от 7-те членове на комисия, на македонската част на комисията, реагираха против интервюто и тезите в интервюто на премиера Зоран Заев пред една българска агенция. Което беше доста посрещнато. Число... Те много го наругаха там. Точно така. В това число и самия председател на македонската част, професор Драги Георгиев. Така че беше нормално да се очаква, че нищо няма да излезе от тази среща, не поради липсата на желание на българската страна, а поради, хайде да кажем, това е инстинкт за самосъхранение, това съобразяване с ситуацията в момента, която е там и за която ви ме помолихте да кажа. Искам да ви кажа, че ако не бях толкова професионално, семейно и емоционално свързан с темата за Македония изобщо, щях да си хвърлям шапката до тавана от създалата си ситуация, защото толкова многопластова, многопосочна, толкова динамична ситуация в отношенията между Република България и Република Северна Македония, която просто плаче за изследване, не е имало досега. Какви ли не чудеса съм видял за толкова време работа в Скопие от тата границата, но такова чудо, каквото сега се развихри, просто никога не е било. Но пък това е една идеална ситуация, човек да я анализира, да я разреже хоризонтално, вертикално и да види всичките зависимости, всичките дефицити, както каза един биш български премиер преди време, които съществуват в тая държава. Добре, най-важният извод какъв е от това, което стана там? То към катарзис ли отива или към пълно изпокарване и хаос?
Никакъв катарзис, според мен, не се очертава, въпреки надеждите, които се възлагат на епизодичните изказвания на премиера Зоран Заев, който очевидно е много заинтересован да се постигне тази крачка, да започнат преговорите за Европейския съюз, дори само заради това да си спаси личната политическа кариера. Защото един провал, така да се каже, винаги поставя под съмнение неговата кариера като министър-председател, като премиер на Република Северна Македония. Още повече, че с всичко това, което сега се създаде в Македония, отличен терен за опозицията да атакува преди всичко правителството на Зоран Заев и лично него. Отлична възможност за едни стари политически забравени от времето трупове да изкочат отново на политическата сцена и да се опитат да върнат движението на Република Северна Македония, колкото и минимално да е то. Отлична ситуация за проявление на всичките онези про-югославски, про-сръбски сили, които особено след когато нашата външна министърка Екатерина Захарева спомена за Тито. То толкова титуисти излезаха, толкова скрити носталгици по бивша Югославия и по някогашната държава, която вече не съществува, че просто се очудиха тия хора докъде е вчера, докъде къде бяха до вчера. И още нещо искам да кажа. Страхувам се, че създадената ситуация отново върна страховете на онези хора, граждани на Република Северна Македония, които се чувстват определено като българи. Тези страхове, според мен, все още не са отминали и са много чувствителни към всяка една такава проява, която се случи в нашите двустранни отношения. Какво не знаят на Запад, а и някой в България за положението в Северна Македония? Какво излезе? Излиза така, че Република Северна Македония е уверена в своята готовност да стане член на Европейския съюз, докато според мене тя е много далеч от тази ситуация. Знаете ли, разсъждавайки тези дни точно по това, видях върнаха се някакви стари мантри от преди 13 години. Когато България през 2007 година стана член на Европейския съюз, единствената балканска съседна държава, която не се радваше достатъчно от нашето членство, беше уж най-близката ни държава Република Северна Македония. Тогава, а и сега, видях в тази ситуация, която сега се случи, излязоха тези някои стари мантри, че ние сме взели тяхното място тогава, че ние не сме били готови, че това е геополитическо решение, че може с едни такива балкански тарикатлъци политически да се представиш пред Брюксел за готов и да не можеш да станеш член на Европейския съюз. И сега те по същата логика, следвайки нашия пример, се опитват без да бъдат готови да станат член на Европейския съюз. И най-вече това ги дразни, че държавата, за която смятат, че през 2007 година е влезла без да бъде готова, сега им казва: не, почакайте малко, подгответе се, направете реформи, изпълнете критериите на Брюксел, на Копенхаген, на Маастрих и така нататък, и така нататък. А сега, да не се окаже, че Заев ще падне преди да се разбере с България? Не вярвам, защото, как да ви кажа, миналата година, когато Франция каза не, заради методологията, Заев беше принуден да подаде оставка и да бъдат отсрочени парламентарни избори, които уж на 12 април, после на 15 юли. Сега не виждам някакво желание, а не виждам натиск от страна на основния му коалиционен партньор, албанците в Република Северна Македония, да настоява той да подаде оставка. Той ми се струва, че поне за сега той все още държи здраво юздите, освен ако най-близкото му обкръжение, в това число и в ръководеното от него Социал-демократически съюз на Република Северна Македония, не му направят нещо, някаква клопка, която да го извади от равновесие. Още веднъж, за да обобщим с една дума, очаквате хаоса да бъде, да се разбърка повече или да се върви към някакво разрешаване там?
Във всеки случай този въпрос, който в началото ми зададехте, дали става дума за начало на катарзис, казвам не, много са далече от всичко това. И цялата тази ситуация, ако не беше се създала, трябваше да бъде измислена, за да разберат някои хора у нас с кого си имат работа от тата граница. Сега преди да завършим всички, преди финала, да видим Валери Жискар Дестен. Той почина, този президент на Франция и баща на Европа, а ние разговаряхме с него преди 11 години. Ето какво каза той. Като далечен потомък на Карл Велики, не мислите ли, че Европа има нужда от силен лидер като него? Карл Велики не гарантира нищо. Неговата история е доста любопитна. Той е един воин, далеч не е миролюбец. Той е завоевател. А дали Европа има нужда от завоевател? Не. Но дали Европа би живяла по-добре с силни ръководители? Да, това е съвсем сигурно. Една голяма общност от 500 милиона души има нужда от силни управници, а ги няма. И се надявам, че в бъдеще ще намерим начина отново да имаме такива водачи. Един личен въпрос. В какво се състои силата на лидера? Силата на един лидер е преди всичко вътрешна сила, а не мускулите. Тоест, силата на неговите убеждения. Второто нещо е да имаш ясни цели. Какво точно искаш да постигнеш? Например, в България да изградиш безпристрастно правосъдие и общество, което да се отърси от корупцията. И трето, трябва да имаш способността да го направиш. А способността е съвкупност от интелектуална надеждност и опит. Убеждения, цели, капацитет. Ако разгледате профилите на силните в историята, ще видите, че те са имали силни убеждения, цели и капацитет да ги постигнат. Такива лидери не трябват. Една дума от всички събеседници на края, понеже е криза и всички проблеми като че ли наистина се развързват, кое е най-важното лидерство качество, което ни трябва в момента, Коста Филипов? Самообладание. Професор Топалов? Аз уважавам много господин Коста Филипов, с интерес гледам неговите предавания. Искам само да му кажа, че за разлика от неговата задача, която е като журналист да коментира, нашата задача е да потърсим някакъв консенсус, да решим един много важен въпрос, няколко много важни въпроса между нашите държави. Така че аз не мога да си позволя този език, който той може да си го позволи и тази позиция, която той може да си я позволи. Въпреки, че съм изразявал по един или друг начин в многобройните интервюта. Отново казвам, с уважение към него, но ние вършим различна работа и затова говорим малко на различни езици. Една дума кажете за лидерското качество в момента по време на криза. Една дума. Най-важно. Лидерът е изключително важен, а понеже говорихте за Жискар Дестен, ще ви кажа нещо. Този президент, когато беше президент, всяка седмица имаше 2 или 4 часа занимание с френски професор-лингвист и усъвършенстваше френския си език. Добре. Професор Михайлов, една дума, най-важното лидерско качество по време на криза. Ясната държавническа визия. Професор Ангелов? Лидерът трябва да дава надежда на хората. Благодаря ви. Ние завършваме по-различно с изкуството на големия Теодоси Спасов. Режисьорът Николай Василев и операторът Борислав Георгиев готвят филм. Ето вижте. Идвайте. Хайде, давай. Защо музикантът е отишъл в Адам? Защото на него не му трябват очи. За да се плаши от видяното. И той може и с затворени очи да твори и да усеща какво се случва около него. Нямам морков. Няма визуални ефекти. Нямам. Може би, когато си с затворени очи, колкото и страшен звук да се чуе, няма да се оплашиш чак толкова. Глъбеността в музиката, това супер чувствително състояние,
може да ти отведе с затворени очи до Божественото или до Ада, без да те стресне прекалено много. И затова Орфей сигурно му се е случило да каже, какво толкова, ще отидаш с тази до Ада, ще слушам какво се случва там. Няма да гледам. Добра среща! Се носи тук пълно с мръжене. Ще чувам звука ти тук, нали? Това е абсолютен портал. Портал към космоса. Е малко като Орфей в добрия ад, може би. Лошото, че се обърнал все пак. Може би трябваше да издържи да слуша вървяща зад него Евридика, да слуша нейния дъх. Душата. Здравейте всички! Вие сте с ексклюзивното предаване на ХМС онлайн радио Баси Казана със специалното участие на Теодосий Спасов. Какво ще чуем и какво ще видим днес, тепърва предстои да разберем. Твоята душа. Да. Всеки знае, че тя се намира в твоето тяло. И колко бързо изчезва за мен. Тук, в този триизмерен свят, в който живеем. На нас не остава единствено да намерим помирение между душата и тялото. И това би трябвало да е нашето персонално основно занимание. В природата така е устроен човешкият род, че на всеки му се иска да е божествен, да твори върху душата на ближния си и да се чувства божествен, ако може ближния да е зависим от теб, ти се обожествяваш. Независимост. Независимост може човек да си я плати и да тръгне като Орфей в Ада. С риска да бъде разкъсан от зависимите след. Da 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 da
Музикантът Теодосий Спасов и поетът Борис Христов бяха това. Гледайте филма «Добрият ад» в събота 17.30 в рубриката БНТ представя. А ние с вас ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.